Разрушени шахти има по цялото протежение на Гурко. Те са заляти с бетон, който е компрометиран и се подава арматурно желязо. Дупките в него застрашават здравето на преминаващите оттам. Възможно е ми. Той има железа, ама може и да падне човек. Пък и майките с количките, ето минават тук, много опасно. Хората се надяват и институциите да обърнат внимание на проблема и да го отстранят в най-кратки срокове.